за дуалната форма на образование, за плюсовете и предимствата, за училището, учениците и родителите, за образователната система, разговаряме в следващите минути с директора на професионалната гимназия по механо-електротехника в Плевен, Росен Хаджиев. Господин Хаджиев, най-новото и най-актуалното във връзка с професионалната гимназия по механо-електротехника в Плевен е дуалното обучение. Кажете няколко думи за това и какъв е смисъла? Да, дуалното образование е изключителен акцент за нашето училище, бих казал основния акцент, тъй като от тази учебна година, 2016-2017 година, в нашето училище за целия регион на Северна България за пръв път стартира пилотно обучение по тази система, дуалната система, и в основата на този тип образование е така наречения швейцарски модел, тъй като самата система се реализира в нашето училище благодарение на финансовата подкрепа на българо-швейцарския проект Домино. Стартирахме със специалност електрообзавеждане на производството и по-настоящем децата, които влизат в този тип обучение, те са 13 на брой, завършиха успешно тази учебна година, а от новата учебна година, имам предвид 2017-2018, по план прием, сме заложили 54 ученици, които да се обучават по този тип модел. Как ги избирате? На базата на критериите, които сме заложили по план прием, в балообразуващите оценки са включени предметите български език и литература, математика, технологии и естествено момента, който е включен съответния, това е средния успех от свидетелството за завършено средно образование. Това от една страна, а от друга страна разчитаме най-вече и преди всичко на желанието на децата и на родителите им да се обучават по този тип модел, който за нас пък и за Министерството на образованието е модел, който ще се развива за в бъдеще по отношение на професионалното образование в България. Намирате ли съответните фирми, където децата да могат да се учат и да работят, защото те всъщност и работят няколко дни от седмицата, без, разбира се, да ги конкретно споменавате като имена? Да. Аз съм назначен от началото на януари за директор на училището и трябва да ви кажа, че интереса на фирмите към този тип образование, дуалната форма на образование и въобще към училището, говоря за фирми не само от Плевенския регион, но и фирми от националния мащаб, е изключителен. Към настоящия момент сме сключили, мисля, около 13 договора с фирми от Плевенския регион и София, които поемат ангажимента децата, обучаващи се по дуалната система, да им осигурят работни места, тъй като те, ако бъдат приети тъй като от тази година сме заложили прием по дуалната система и след 7 клас, и след 8 клас, т.е. когато са в 9-10 клас, те ще получават по проект Домино 50 лева като стипендия, която няма да има нищо общо с другите стипендии, които имат възможност да получават. И отделно, когато се обучават в 11 и 12 клас, те 3 дена ще бъдат на работа в фирмата, с която сме сключили договор по съответната специалност и ще получават 90% от минималната работна заплата. Тъй като законовото изискване е работодателят, собственикът на фирмата, да сключи с всеки от учениците трудов договор въз основа на нормативната уредба по Кодекса на труда и ученикът, работейки в реална
работна среда, ще получава и съответно възнаграждение, тъй като ще му бъде назначен наставник, който де-факто ще реализира това обучение на практика. След това може ли да се очаква, че те ще започнат постоянно да работят тези млади хора и ще имат интерес и ще има къде всъщност? Това е смисълът на нещата по дуалната система на образование, защото с оглед на цялостната социално-икономическа ситуация в България, идеята на тези фирми, с които сме сключили договори, е те да си отгледат свои кадри и това от една страна. А от друга страна да ги мотивират да завършат висше образование по специалността, по която се обучават, за да могат от една страна да разчитат на тях, да изграждат авторитета на фирмата, а от друга страна да останат в България. Докато те учат висше образование, очаква ли с тия фирми някак да ги подпомагат или? Абсолютно. Те ще им осигурят стипендия, която ще ги подпомага по време на тяхното обучение във висшето учебно заведение. За тази учебна година имате ли намерение във връзка с тази дуална форма да потърсите някакви други сфери за учениците? Знаете ли, така, моето виждане за нещата, пък като ръководител на това, на тази образователна институция от една страна, а от друга страна и виждането на цялата педагогическа колегия и на целия колектив на училището е, че основната, ключовата необходимост за децата е училището да се отвори към външния свят, към всичко това, което ни заобикаля. И ние търсим съдействието и подкрепата не само на бизнеса, т.е. на фирмите, които работят и които имат нужда от кадри, които ние обучаваме. А другият момент е, че ние търсим подкрепата и сътрудничеството на сферата на науката, т.е. на висшите учебни заведения. Тъй като те също имат необходимост от кадри, които да обучават. От друга страна, търсим подкрепата на неправителствени организации, защото търсим сътрудници въобще от всички сфери на живота, които по някакъв начин биха могли да ни подпомогнат в този процес на разширяване на кръгозора и светоусещането на учениците, за да могат те да бъдат изградени като пълноценни, високоефективни и успешни личности, които имат нагласата да преодоляват предизвикателствата, които им поднася живота. Тоест, нашата идея като концепция е да потърсим онази ниша, т.е. онази пресечна точка между нуждите на бизнеса, на сферата на науката, на образованието, в частност професионална гимназия по механо-електротехника Плевен, на неправителствените организации в името на бъдещето на децата. Кажете няколко думи за професионалната гимназия. Преди много години, имам предвид наистина много години, като техникум, както тогава се наричаше, беше така едно от водещите в региона и в Плевен. Сега как са нещата? Смятам, че поддържаме един приличен имидж сред обществеността в Плевенския регион. И това, което имаме като концепция за бъдещото развитие на гимназията, е тя да се превърне в образователна институция, която да осигурява образователни услуги с европейски стандарти и качество. Тъй като процедурата по кандидатстване за иновативно училище стартира от януари месец, ние имаме достатъчно време да подготвим едно проектно предложение, върху което започваме да работим с колегите педагози, което има за цел да трансформира и да преобразува въобще всички елементи на образователно-възпитателния процес в училище. Тоест, ние искаме да променим организацията в училище, да променим самата система училищната, като основният ни акцент е да се фокусираме върху индивидуалността на всяко дете. От една страна,
а от друга страна върху профила на семейството, от което то произхожда, с оглед на цялостна подкрепа. Това е ключовия момент. Подкрепа на децата и на техните родители, за да могат децата да се чувстват сигурни в училище и другият момент да могат да разгърнат изцяло потенциала, който имат. Знаем, че родителите на много от децата, говорим въобще в България, ги няма разделени родители, така доста занижен интерес. Какви са вашите наблюдения в тая посока, да не вмъквам и темата за агресията, защото там вече е ужасно? Абсолютно сте права. Актуалната образователна ситуация е изключително сложна към настоящия момент и изключително динамична. Проблемите на обществото най-ярко рефлектират в системата на образованието. Мисля си, че държавата трябва да има особено внимание към всички тези проблеми, тъй като в образователните институции тяхната идея е да формират някакви ценности, някакви нагласи върху подрастващите и в този смисъл както децата, така и техните семейства се нуждаят от подкрепата на хората, които работят в тези образователни институции. И тук основният момент е свързан с това, че децата, техните родители трябва да бъдат подпомагани и в чисто финансово отношение. Тоест, образователните институции, в частност професионална гимназия по механо-електротехника, трябва да води определена социална политика. Тъй като промяната, след като настъпиха промените 89-та година, след промяната и въобще първите години на демокрацията, пък и сега в условията на прехода, социалният момент е много важен. И в този смисъл училището се превърна преди всичко, то е педагогическо пространство, но преди всичко е и социално място. И този момент трябва да бъде акцентен. Според мен. Какъв ще бъде акцента, да използвам аз тази дума, в приема ви сега? Като заложена концепция, като заложено виждане, е след 7-ми клас в 2 паралелки с по 2 половинки сме оформили 4 специалности. Едната паралелка ще бъде с специалност машини с цифрово програмно управление, дуална форма на обучение. Другата половинка на тази специалност, на тази паралелка ще бъде с специалност електрообзавеждане на производството. И втората паралелка са пак с 2 половинки, специалност промишлена електроника и специалност компютърна техника и технологии. След 8-ми клас по същия начин сме заложили 2 паралелки с 4 специалности, пак по 2 половинки. Първата паралелка е със специалност компютърна техника и технологии и микропроцесорна техника, дуална форма на обучение. И втората паралелка е пак с 2 специалности, машини с цифрово програмно управление, дуална форма на обучение и електрообзавеждане на производството, дуална форма на обучение. Изхождали сме преди всичко и най-вече от нуждите на бизнеса, за да можем да оформим нашето предложение за план-прием, тъй като по закон се изисква заявка от фирмите, за да можем да оформим нашето предложение за план-прием. Така че изцяло нещата са огледани от нуждите на бизнеса и поради това предлагаме на децата от региона, пък и не само от региона, да се обучават по тези специалности, които са търсени в момента от фирмите. Кажете няколко думи за базата на училище. В момента базата не бих казал, че е в най-прилично състояние, но искам да ви кажа, че към настоящия момент е стартирана една процедура по програма Региони в растеж. Ние сме кандидатствали преди години. Вече процедурата е стартирана
тръжна процедура по набиране на кандидати, които ще извършат реновация на интериора и на екстериора на базата. Така че се надявам, имам такова уверение от отдел ремонтни дейности в Министерството на образованието, че до година лятото тези ремонтни дейности ще стартират и надявам се вече от последващата учебна година базата да бъде в обновен вид и да бъде далеч по-приветлива, тъй като училището е на повече от 65 години. Нещата не са по никакъв начин реновирани, правени са козметични ремонти, така че се надявам от по-следващата година да има тотална промяна и визията на училището да е съвсем различна като материална база. Ако искате да допълните нещо по отношение пък на вашата визия за развитието? Знаете ли, на мен ми предстои конкурс, тъй като съм назначен до обявяване на конкурс и смятам, че това, което демонстрирам до момента в тези 6 месеца, които съм в тази роля, е едно пълно отдаване на работата. Защото по някакъв начин на мен ми се иска, пък и на моите колеги, да възвърнем имиджа, който има от това училище в едни предишни години, тъй като хората, които работят тук, са изключително стойностни. Моят фокус на първо място са децата. Те да са спокойни и да са сигурни, идвайки тук, да се обучават. И другият момент, който пак е фокусен, това са колегите ми. Моята идея е да съхраня колектива, който е работил до момента, тъй като аз с тях работя повече от 15 години и смятам, че те са изключителни професионалисти от една страна и имат изключителни педагогически умения, които трябва все повече и все повече да се разгръщат, за да можем да привличаме повече ученици, което ще ни осигури и един оптимален бюджет. Пак казвам, идеята е това училище да предлага образователни услуги с европейски стандарти и качество. И дай Боже това да се случи в един период, който е в едно близко обозримо бъдеще. Видяхте интервюто с директора на професионалната гимназия по механоелектротехника в Плевен Росен Хаджиев.